Здравейте хора, аз съм Вивиан. Днеска ще правя батълфлек с това шише. Нека да започваме. Значи, като първо сега ще ви обясня правилата на играта. Извинете за шума. Така. Вече съм тук, за да кажа обясненията на играта. Да. Значи, това е шишето и ти трябва, ако застане ето така, взимаш по една точка. Ако застане така, на така, взимам 2 точки. И ако застане така, значи нали да го завърта и така или така, взимам 5 точки. Така. И аз трябва общо 10 точки да събера. Да, така, нека да започваме. Първо мисля да загрея с нормалния. Така, не става. Така, не. Добре. Айде! Това беше една точка, сега една. Аз трябва да събера 10. По-скоро ще направим 10 точки, като става долу. Айде! Направи трудно. Добре, не. Не се трябва да се стане. Може да половина, значи имам 2,5. Айде! Значи имам 3,5. Ти добре, се файна. Това никой човек не може да направи. Добре, това не страдиш. Няма невъзможни неща. Почти го права. Не, кораж. Половината точка след това. Значи имам 4 точки. Още една. Така. Айде, направихме 5 точки. Ами това беше от мен. Направихме 5 точки. И чао.